департмент или на отдела за връзки с Великобритания в Тримониум. Роси обясни, че този отдел беше създаден специално за вас, за нашите клиенти, за да улесним максимално вашата професионална реализация в Великобритания. Отделът ви съдейства, за да направим процеса на кандидатстване по програмата и реализирането ви по конкретната програма максимално лесен и бърз. Цялото оформяне на документите се осъществява чрез нас. Ще ви разкажа каква е процедурата стъпка по стъпка за кандидатстване по програмата, но преди това Роси спомена, че ние намерихме единствения легален начин българите да работят в Англия законно, на пълен работен ден и след това да имат право да придобият синя карта, която да им даде неограничен достъп до трудовия пазар на Англия. И това е най-голямата ни гордост във връзка с тази програма. Ние работим по така наречените NVQ програми, които са програми за професионална квалификация. Те ви дават жълта карта със статут, който ви позволява пълен работен ден, но за това ще ви разкаже по-подробно по-късно Милена, която ще ви запознае в детайли с самата програма и с възможностите за реализация в Великобритания. Сега да ви разкажа как точно се осъществява цялата процедура чрез нас. За да бъде улеснен процеса, вие работите директно с нас, ние приемаме вашите документи, обработваме ги, ние се заемаме с това документите ви да стигнат до точното място при партньорите ни в Concept Care College, които да ги обработят, след това ги връщат при нас и ние се свързваме с вас, когато имаме вашата жълта карта и ви казваме, вие може да заминете. Но, както Роси спомена, нашите задължения към вас не свършват до там. Ние продължаваме да ви подкрепяме през цялото време. Пристигайки в Англия, вие имате хора, които ви посрещат още на летището. Това са отново партньорите ни от Concept Care College. Те ви съпровождат до колежа, където преминавате кратък курс. Те са през цялото време до вас, докато пристигнете до вашия работодател, докато започнете работа, докато навлезете в работата. Те са до вас, както и ние, през цялото време, докато тече тази една година от вашата програма. При всякакви въпроси, проблеми, вие винаги имате нашата подкрепа, нашия гръб, подкрепата на партньорите ни от Concept Care College. Ние сме готови да ви съдействаме и след като изтече тази една година, за да можете вие да кандидатствате за синята карта. Тези от вас, които имат амбицията и желанието да се развиват в Англия, да се развиват професионално там и да живеят. Хубавото на тази програма е, освен това, което ви казах, че ви осигурява тази жълта карта, която ви позволява да пребивавате и работите легално в Англия, е и че вие получавате документ за професионална квалификация. Това е нещо, което не е никак за пренебрегване. И едно от най-големите предимства е, че вие учите, през това време вие работите и печелите и се адаптирате към английския начин на живот. Така че ще се радвам всички от вас, които имат желание, да се поинтересуват от програмата повече. Миглена ще ви разкаже, след това ще има време за въпроси и за интервюта. Благодаря ви.